И здравейте хора, днес като ще играем Стила Панда. Ще гледам дали ще излезе нещо, ето ги всичките панди, които имам. И да, съвтак да кажа, че и тази панда, безкоитини пандани, била много рядка. И това било 0,3% шанс да се падне от лентата без нищо. Така, от нищо. И да, това са ми всички панди. Само ще продам някой, защото няма място. Някакъв бък ми става, дето от горния етаж не мога да си слагам панди. И да. Сега ще продам тук някакви панди, които са без мутация, например като и тая. И сега ще гледаме дали има някаква нова панда. И дали пък ще спални нещо такова. Ето тук. След една секунда разтолкват и... За жалост няма нищо, обаче имам една добра новина към всички вас. Утре създателя на Стила Панда ще прави нова панда. Така изглежда тя. Утре ще бъде добавена в сигурно админа биоса. Затова, че лайкнете и се абонирайте на канала, ако искате да притежавате тази панда. И да, играта се казва Стила Панда. Утре ще има админа биос, може да го играете. Също не забравяйте за тази панда, може би тогава ще бъде спалвана. И да, също, както ви казах за Лос Пандасиона на 50 абоната, до края на годината ще раздавам Лос Пандасиона напълно безплатно. Само ако лайкнете това видео, абонирайте на канала и коментирате името си в коментари. За това, че това са условията много са лесни и чао хора!